Здравейте, мили хора! Днес на фокус е арт клас Космос. Изключително красиви картини, като са възможни да се работят два формата. Това е малкият формат или 25 на 25 см, а също, разбира се, може да бъде и голям формат 40 см, според вашите желания. Виждате какви красиви галактически пейзажи с комети, планети, звезди, сияния и много космически желания. Арт клас Космос спада, разбира се, към абстрактното изкуство, там, където имаме пълна свобода. Наистина в ежедневието, в реалния живот, много малко са местата, където можем да си позволим такава върховна свобода. Абсолютно без правила, без правилно и грешно, без да гоним крайна цел. Това е изключително рядко. Затова всички, които са си позволили да се докоснат до абстрактното изкуство, споделят това неописуемо щастие след края на занятието, именно, че са се докоснали до такава неограничена свобода. Тук никой няма да ви каже защо вместо 10 звезди има 150, защо вместо 3 цвята сияния има 10 цвята сияния. Ето виждате, това е кристал, който е релефен, стои много красиво цялата картина, има 3D ефект, а освен това се ползват и светещи пигменти, които след малко ще ви демонстрирам. Арт клас Космос. Феерия от перлени пигменти, брокати, светещи пигменти, звездни сияния и галактически пейзажи. Истината е, че тази тема е една от любимите ми теми, а тайната е, че подготвям изложба на тази тема, където ще може да видите моите космоси. Очаквайте, просто много се вълнувам. За сега още има време, но предстои. Ако и вие искате да създадете своя уникална картина на тази тема, напишете ми Космос в коментарите и ще ви изпратя датите на следващото занятие. Заповядайте на арт клас